Уважаеми почетни граждани, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми съграждани, уважаеми гости! Шумен днес празнува. Днес е празника на нашия град. Град с древна история и богато културно наследство. Сред създателите и новаторите на педагогическото образование. Град с безспорен принос в българското духовно възраждане. Шумен – земята, на която се ражда България. В дни като този, празничните емоции за принадлежност към обичания град неминуемо изискват и равносметка от постигнатото досега и извървения път от всеки нас и от всички заедно. Днешният ден е повод за гордост и удовлетворение, самочувствие и надежда за постигане на по-големи успехи. Повод да си спомним и почетем всички благодетели на нашия град. Нека живеем отговорно със смисъл за днес и утре. С достоинство да пазим и предаваме на идните поколения традициите си, обединени от отговорността да съградим достойно бъдеще за децата ни. Нека обичаме и пазиме своя роден град, да го развиваме и градим авторитета му, да бъдем единни и мъдри при решаване на значими за него въпроси. На всички вас пожелавам здраве, ползотворни начинания и реализиране на намерения. В благоденствие и мир да прибъде нашия град. Честит празник! Уважаеми дами и господа, а сега давам думата на кмета на община Шумен, професор Христо Христов, за приветствие. Заповядайте. Уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин областен управител, уважаема госпожо председател на Общинския съвет, уважаеми гости от град Дебрецен, уважаеми почетни граждани и кметове на град Шумен, уважаеми дами и господа общински съветници, скъпи шуменци и гости! Честит празник! Ние, наследниците на поколения горди шуменци, на същите онези, които преди повече от 200 години, през 1813 година, в условията на едно трудно време, отстоявайки националната идентичност, организираха най-ранното честване на светите братя Кирил и Методий. Днес ние отново изпитваме онази особена гордост да бъдем шуменци. По неписано правило на днешния празник си припомняме почетното място на Шумен в националната ни история. Наш дълг е да помним постиженията на предците ни и да се учим от миналото. Но аз няма да припомням събитията и делото на великите шуменци, превърнали нашия град в люлка на българското духовно възраждане и културна столица на българските земи по време на османската власт. Те отдавна са част от националната ни памет. Бидейки шуменци, ние и днес носим в себе си това величие. За всички нас това не е само градски, но и личен празник, защото е празник на общите усилия да имаме проспериращ град. И тук е истинското предизвикателство, пред което всички сме изправени в настоящият момент. Да превърнем Шумен от град със славно минало в град с обещаващо бъдеще. Това е нелека задача, която изисква конструктивен консенсус
в обществения триъгълник граждани, общински съвет и общинска администрация. Големите цели се постигат с упорити ежедневни системни усилия, възможни единствено чрез активен диалог вътре в този обществен триъгълник. Без вашата подкрепа, тази на гражданите на Шумен и на общинските съветници, всяко добро намерение и съзидателно усилие е обречено на неуспех. Ето защо разбирателството за посоката, в която искаме да развиваме нашия град, е от изключително значение. Това е Шумен. И всички носим огромна отговорност, както към завета на нашите предци, така и към децата на града, които са нашето бъдеще. Единствено, заедно, обединени като един, можем да гарантираме развитието и просперитета на нашия град. Още веднъж честит празник на всички шуменци. Благодаря. Сега давам думата на професор Добромир Добрев, областен управител на Шумен, за приветствие. Заповядайте, професор Добрев. Уважаеми господин кмете, уважаеми народни представители, госпожо председател, уважаеми гости, колеги и приятели, на днешния 11 май, респективно и на 24 май, ние се чувстваме горди и като българи, и като шуменци. Без нашия град българското възраждане нямаше да е това, което познаваме. И в тия дни, когато се опираме на нашата гордост от миналото, от това, което сме дали в образователното дело, в културата, в изкуството, в честванията на този празник, които първо са започнали тук, мисля, ще само с две изречения да сваля розовите очила и така да изляза от напарфюмираното настроение, което е днес, и да кажа, че нашия град има много проблеми за решаване, които не се решават, и сме в дълг пред децата ни, които не остават в нашия град, и той става с все по-малко жители. Така че, стъпвайки на това празнично настроение, искам да се обърна и към многото работа, която трябва да направят всички тук присъстващи в залата, за да можем наистина да оставим и на децата ни повод за гордост след време. Благодаря ви, хубав празник! Давам думата на общински съветници и гости за приветствие. Заповядайте, госпожо Неделчева. Уважаеми професор Христов, уважаеми народни представители, уважаема госпожо председател на Общински съвет, почетни граждани, колеги общински съветници, съграждани. 11 май е ден на българската просвета, култура и славянска писменост. 11 май е един велик ден. Велик ден на духа и на просветата, на възкресението, на новите надежди. Делото на братята Кирил и Методий е свято дело. С него България е заслужила уважението и признателността не само на славянските народи, но и на света. И това ще бъде така, докато човечеството влага истинско съдържание в думите напредък, култура и човечност. Не случайно този ден е избран и за празник на Шумен. От най-дълбока древност земите на шуменския край лежат на исторически кръстопът. От тук минават много племена и народи, които оставят трайна тиря със своята материална духовна култура. Историята отделя достойно място на приноса на града в българското духовно възраждане. В Шумен са изработени учебни програми по европейски образец и е проведено първото по българските земи училищно изпитание.
Открити са първото класно девическо училище, едно от първите в страната читалища. Приет е устав за селските училища и е въведено задължително начално образование за децата от Варненско-Преславската епархия. В Шумен е създаден първият български оркестър за европейска музика, с това сме горди всички, а малко след това и първият ученически хор и оркестър. Шуменци се включват в борбите за църковна независимост, в Старозагорското въстание и в Руско-турската освободителна война. Шумен е сред създателите и новаторите, както казахме, на педагогическото образование. Шуменско дело е и първото гражданско честване на празника на Свети Свети Кирил и Методий, на който е представено и първото в българските земи театър. Смисълът на празник като днешния не е в повърхностното търсене на гордостта от отминали събития, а в стремежа да пренесем мъдростта и поуките от тях през вековете. В историческия път на град Шумен има събития, които годините ни издечават и които обществената памет неизменно пренася през вековете. Днес отбелязваме една от тези дати, които завинаги остават вписани с златни букви в историята на града ни. Преди повече от два века започва да се отбелязва този ден спонтанно с вяра в духовното израстване. На днешния ден по стара традиция отправяме благодарност и изразяваме признателност към нашите първоучители, светите братя Кирил и Методий. Към тези, които се грижат за опазване на културно-историческото ни наследство. Повече от 20 години шуменската общественост, вярна на духа и на традициите, приема датата 11 май за празник на града, вярвайки на думите на Антонин Горчев, че от тука започва България. Убедена съм, че градът ни е древен, но и модерен. Проспериращ е, защото жителите му се развиват, уповавайки се на науката, на образованието, на изкуството и културата. 11 май означава всички да работим заедно, днес не го казахме за първи път, всеки според силите си, за по-добрия утрешен ден на града. Няма по-удачен ден от днешния да се замислим какво е град Шумен за всеки един от нас. Всички свързваме града с уникалната материална и духовна култура, чието крепостни стени са пазили народи, империи и цивилизации. Град с безспорен принос за възраждането на българския дух и държавност. Поетът Димчо Дебелянов казва, че един човек, който не обича родното си място и не пази скъпи спомени за него, той е изгубен човек. Тук на територията на духа и изкуството град Шумен изгубени хора няма. Всички ние сме изпълнени с гордост от нашето минало и перспективното и модерно бъдеще. Аз вярвам, че ще се случат тези неща. На днешния ден е необходимо и да изразим своето възхищение и преклонението пред един деец на културата и изкуството към личност, която дълги години се грижеше за духовното израстване и съхранение на обществото ни в град Шумен – Антонин Горчев. Житейският му път е наситен със събития, които го нарежда сред значимите общественици на града. Поет, журналист, председател на Дружеството на българските писатели, автор на текста на химна на град Шумен. Личност, в чиято мелничка за щастие се приплитат житейската мъдрост и прозрение, че човек не може да промени миналото си. Друг е въпросът с бъдещето. Личност, вярваща, че е по-добре сега, утре е много неопределено понятие. За да можем днес и в бъдеще да пеем, от тук започва родината, ни е нужно обединение около каузата за духовното и културното съхранение и израстване на града ни. Честит празник за всички, които носят сърцата си Шумен. Господин Йов, заповядайте. Уважаеми народни представители, уважаеми госпожо председател на Общинския съвет, уважаеми господин кмет, уважаеми господин областен управител, уважаеми почетни граждани на град Шумен, уважаеми гости,
скъпи приятели! На днешния ден, който е празник за нас, шуменци, е време да се припомним, че точно този край на България започва християнизацията на страната ни. Второто, но не по-важно събитие, е езикът и писмеността, на които и до днес общуваме. Този български принос е най-голямото дарение, което сме дали на стотици милиони по света. Това не е битка с кръвопрелитие, но е подвиг, защото дава културна близост, обмен на знания и създава специфична култура, която общува на езика на Кирил и Методи и техните ученици, получили подкрепата в България за своето дело. Доскоро дори в Монголия се ползваше кирилица. Ние откриваме света през този език, работим с този език, говорим, когато сме влюбени на този език. За нас той наистина е език свещен. Но не само на нашите деди, както е казал класикът, а и наш днешен модерен български език. Понякога го изкривяваме с чуждици, но все пак той е в основата на нашето развитие като народ. Защото в колкото и общи континентални, икономически и военни съюзи да влизаме, нашите идентичност и култура са стъпили на български език. Науката ни се развива на този език. Армията ни работи на този език. Често не си даваме сметка за неговото значение, но понякога първи точно шуменци разбират огромното значение на делото, започнато от светите братя. И точно шуменци направиха този празник на града ни, който се превърна празник на цяла България. Можем само да сме горди с това, че нашия град е имал мъдростта да осъзнае възможността на това дело. Дано днес имаме част от тази мъдрост, за да оставяме значими неща от пошлостта на ежедневието. Честит празник на всички! Господин Денев, заповядайте, имате думата. Честит празник на всички, уважаема госпожо председател, уважаеми професор Христов, уважаеми народни представители, уважаеми господин областен управител, уважаеми почетни граждани, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми съграждани, уважаеми гости. Позволете ми да ви поздравя от името на групата на промяната по случай празника на Шумен 11 май. Днес почитаме светите равноапостоли и просветители Кирил и Методи с традициите на шуменци. А за нас светите братя означават много. Трайното нещо по нашите земи се оказват буквите. Езикът е част от всекидневната ни култура на живеене, защото ние сме това, което изричаме. Не случайно празника на нашия град е 11 май. Шумен е един от най-големите културно-просветни центрове, датиращи от 19 век. Уникален с приноса си в националната ни култура и история. Ако погледнем назад във времето, ще видим, че нашите предци са имали особено усещане за градско развитие в Шумен. И Шумен се е утвърдил като духовен и книжовен център. Разбира се, Шумен е бил и икономически развит град с традиции в промишлеността и машиностроението. С гордост може да заявим, че живеем в един от най-красивите и неповторими градове в България. Градът на най-големия исторически паметник, създатели на българската държава. Нека енергията на днешния празничен ден ни обогати емоционално и ни накара да бъдем горди, че сме шуменци. Желая на всички хора, свързали името си с Шумен, да бъдат щастливи и да носят примера на своите велики съграждани в сърцата си, като част от вековната история на града ни. Честит празник! Благодаря! Господин Карайванов, заповядайте. Уважаеми господин кмет, уважаеми господа народни представители, уважаеми господин областен управител, уважаема госпожо председател на Общинския съвет, уважаеми колеги общински съветници, скъпи гости от Дебрецен, уважаеми съграждани. Честит ден на Шумен!
този празничен ден нека си пожелаем Шумен да пребъде във вековете, да става все по-красив и модерен, да привлича все повече инвестиции, да запази младите си хора, да гради история, икономика, образование и култура, каквито гражданите на Шумен заслужават. За да постигнем това, има само един път и то е обединението. Нека в този общински съвет загърбим политическите си пристрастия, когато става въпрос за просперитета на града, да забравим за личните си отношения, които в много от случаите безпредменно спъват прекрасните идеи за развитието на Шумен. Нека заложим на практичните решения, полезни за града ни. Нека преди да кажем не на някоя идея, да се опитаме да постигнем консенсус при решаването й. Ако направим всичко това, жителите на община Шумен ще го забележат и ще ни благодарят. Знам, че кризата в държавата се отразява и на общините. Знам, че няма лесни решения по време на политическа, финансова и икономическа нестабилност. Но път има и ние трябва заедно да го намерим. Честит празник на всички! Благодаря! Колеги, други изказвания. Тази възможност има и присъстващите гости за приветствия. Няма заявки. Сега е момента да пристъпим към тържествената церемония по връчване на наградите на Шумен, почетния знак ключ на град Шумен, званието носител на златна значка, почетния знак на кмета на община Шумен и наградите на Шумен за изкуство и култура. А сега давам думата на водещия. Уважаеми дами и господа, и през тази година бе спазена традицията да бъдат отличени най-изявените граждани, работили и дали своя принос за популяризирането, културното развитие и благополучие на община Шумен. Почетните знаци и наградите на община Шумен изразяват самочувствието, силата на традицията и гордостта на гражданите на нашия град. Тази година община Шумен за първи път ще удостои с най-високото отличие – почетния знак ключ на град Шумен – трима граждани за особени и значителни услуги. Във връзка с решение номер 123 от протокол номер 6 от 28 март 2024 година и на основание член 19 и член 20 от статута на символите, почетните знаци и звания на община Шумен – и по повод навършване на 75 годишна възраст, община Шумен удостоява с най-високото отличие почетния знак ключ на град Шумен, господин Фикрет Индже. Наградата е израз на дълбока благодарност. Кмет, който има честа да връчи най-голямата награда на Шумен. И днеска това е първи от тримата, господин Фикрет Индже. Надявам се, пожелаваме ви от името на всички нас да сте жив и здрав и да продължите с вашето дело за направата на Шумен на един привлекателен и проспериращ град. Благодаря ви, господин Индже. Наградата на господин Фикрет Индже е израз на дълбока благодарност, признателност и доверие на гражданите на град Шумен. С отношението си към местната общност, господин Индже доказа, че бизнесът е активен и отговорен партньор на община Шумен.
Като стратегически инвеститор в региона, той е обвързал трайно своята икономическа дейност с мисията за положителна промяна в обществото и по-добър живот. С решение номер 100... Уважаеми професор Ристов, уважаеми госпожа Асварахова, уважаеми дами и господа, общинки съветници, скъпи приятели, честит дан на Шумен, честит наш ден. Сърдечно ви благодаря за високото отличие си, което ме удостоите. Кулуш на Шашумен е най-ценното признание, което съм получавал. Вярвам го като ключ, за който съм стигнал до сърцата на хората. Щастлив съм, че съм част от живота на този град. Вярвам, че за всички нас Шумен ще биде и за напред кауза и съдба. Бъдете здрави! С решение номер 146 от протокол номер 7 от 25 април 2024 година с почетния знак ключ на град Шумен се удостоява академик Дамян Дамянов, забележителен лекар, учен и преподавател. Безспорен е неговия принос. Безспорен е неговия принос в медицината и науката не само в България, но и по света. В своята дългогодишна практика е помогнал на стотици пациенти, включително шуменци, обучил е много специалисти, сред които и млади шуменски лекари. Изградил е школа в областта на коремната хирургия. Уважаеми колеги, искам да разкажа нещо весело. Като представител на академичната общност имах удоволствието в една ситуация на един от най-видните български хуманитаристи да го накарам да стреля в стрелбище. И академик Дамянов вдигна ръце и каза: не, аз съм хуманитарист и това не мога да го направя. Поздравявам вас, предъж. Уважаеми, ще започнем с перемен, общински съветници, уважаеми господин кмете, уважаеми господин областен управител, доколкото видях вече, той напусна, уважаеми гости, уважаеми съграждани, вълнението не ми позволява да говоря със свободно слово. Ще си позволя да поглеждам това, което съм написал. На първо място да кажа благодаря за наградата, която сте ми присъдили. Символично е, че тя се присъжда в този хубав празник, Денят на Шумен. Още по-символично е, че когато се дава ключ на един град, макар и символично, това е израз на голямо доверие. Тази награда е чест и признание за мен, а признанието задължава благодарния човек още повече. Приемайки тази забележителна награда, не си правя илюзията, че съм най-изтъкнатия сред нашите съграждани. Има десетки такива. И слава Богу, че има такива значими личности, защото стойността на един град се сумира
от забележителностите, които правят неговата история, неговата култура, неговото стопанство, но и от стойността на отделните хора, неговите граждани. За мен е удоволствие да кажа, че завръщайки се в родния край, изпитвам насладата, която човек изпитва, когато си припомня родния хляб, с който е захранен. Това удоволствие изпитах, след като напуснах гимназия. Се върнах с моето семейство след 40 годишна възраст. От тогава посещавам Шумен ежегодно поне един-два пъти. Сега, на 6 юни, отново ще бъда в Шумен, за да открием поредната 9-та конференция по история, археология и културен туризъм, инициатива, която въведохме с професор Рашев и професор Иван Йорданов през 2006 година. Инициатива, която се укрепи и между другото на едно от заседанията академик Косев съобщи факта за историческото празнуване през 1814 година на гражданска инициатива именно на този празник. Това придоби гражданственост, включително сред академичната общност на историците и археолозите. Макар и дискусионно, но там те обичат да дискутират. Въпросът е, че това вече се приема като един исторически факт. Откривайки тази конференция, ще се опитам отново да го напомня този факт и да кажа, че само един месец по-рано, на този ден, ние сме празнували Деня на Шумен. Честит празник, още веднъж. Благодаря. С решение номер 146 от протокол номер 7 от 25 април 2024 година с почетния знак ключ на град Шумен се удостоява господин Александър Илиев Узунов, кмет на община Шумен от 1974 до 1986 година. През 13-годишното му управление в града се извършва усилена индустриализация. Изгражда се топлофикация Шумен, завършват се забавените строежи на сградите на регионалната библиотека Стилиан Челингиров, регионалния исторически музей Шумен, реконструкцията на драматично-кукления театър Васил Друмев, строи се хотел Шумен, изгражда се мемориалния комплекс Създатели на българската държава. Уважаеми съграждани, искам само да посоча две неща. Ако България има свой строител в лицето на Хано Муртак, то Шумен има в лицето на господин Александър Узунов свой строител. Благодаря. Уважаеми народни представители, уважаеми господин кмете, уважаеми съветници, уважаеми областен управител, извинявам се, че ти прескочих, но нямам писано слово. Искам преди всичко да изразя моята благодарност към всички вас за оценката, която давате на мен лично, за това, което е съградено в град Шумен, за тези години, които съм прекарал, както беше съобщено, кмет съм бил на Шумен от януари 1974 година. Продължая на 13 години и 5 мандата. Аз започнах своята работа в един труден период за град Шумен. Тогава, когато
всъщност започваше същинската индустриализация в този град. Преместване на голяма маса население от селата в Шумен, защото тогава беше открит 1938 година завод Мадера. По-късно други предприятия се множиха, в това числе Август, Повтитюния, промишленост, по-късно алуминия завод и така нататък, което налагаше изключителни мерки, бързи, защото трябваше да се решават проблеми с детски градини, с жилища, инфраструктурата беше устаряла, не отговаряше на съответните изисквания на момента. Така че задачи, колкото щети, по-късно, когато дойде 81-та годишна, знаете каква беше мобилизацията на целия град, на всички предприятия, организации и така нататък. Казвам тези неща не за да изтъквам, че аз съм основният така виновник за решаването на тези проблеми, а защото искам да бъда признателност към всички хора, които така или иначе помагаха за изграждането на нашия град. Това са и окръжни организации, и обществени организации на времето. Не забравям участието на гражданите на град Шумен. Всеобщо участие мога да подчертая, защото вероятно има хора от вас, които са участвали в тези изграждането на тези обекти, си спомнят какъв ентусиазъм се работеше, за да се решат проблемите на града. Така че моята признателност е преди всичко към тях, защото тази оценка, която ми се дава, е плод не само на моите усилия, но и на всички граждани в този град, когото ние обичаме и трябва да продължаваме да изграждаме в този дух. Аз се гордея с това, което е направено, естествено, но същевременно има много проблеми, които трябва да бъдат решавани в Шумен. Те са проблеми на времето. Така че трябва да пожелая на всички вас, особено тук на съветниците, които представляват ръководството на този град и на господин кмета, естествено, и неговите заместници. Нека да обединяваме усилието си в името на просперитета на нашия град Шумен. Честит ви празник, да сте живи и здрави и ви желая всичко най-добро. Благодаря ви. Със званието носител на златна значка на град Шумен за извънредни граждански заслуги спрямо обществеността и за проявено доблестно, професионално, гражданско или обществено значимо поведение, достойно за уважение и пример в община Шумен, се удостояват. С решение номер 124 от протокол номер 6 от 28 март 2024 се награждава госпожа Роза Боянова, поетеса, за високите й постижения в поетическото творчество, за развитието на поетичните заложби на младото поколение, за развитие и обогатяване на културния живот в нашия град. Благодаря много за тази висока чест. Аз се радвам, че не е забравено това, което направих за шуменските деца през 1979 година. Открих в Шумен
литературно студио за работа с талантливи деца. Той работи 11 години. Издадохме книги с детско творчество, с Красимир Кунчев, моя колега. Написахме една книга «Литературни игри с децата», която беше книга за творческия процес при най-малките. Книга, в която шуменските деца бяха герои. А тяхното творчество остана там, в тази книга и в още 5-6 сборника с детско творчество, за да бъде учебник по детско творчество. В Шумен учих, завърших университета, работих дълги години към Окръжен съвет за култура, била съм и секретар на писателското дружество. Благодаря за тази възможност да имам прекрасна младост в Шумен и за това, че не съм забравена. Благодаря от сърце за вниманието и наградата. Аз съм едно от тези деца, които спомена Роза. Честито, Роза, това, което прави в училището в момента, голяма част дължи на теб. Благодаря ти. Решение номер 125 от протокол номер 6 от 28 март 2024 година се награждава госпожа Боряна Колева, художествен ръководител и хореограф на фолклорен танцов ансамбъл Веселяче при Обединен детски комплекс Анастас Стоянов – Шумен. Работата на госпожа Боряна Колева с ансамбъл Веселяче дава сериозен принос за танцовото изкуство, за възможността децата да развиват непрестанно своя талант. Огромна чест хора в тази зала, доказани личности. Творци, невероятни, да стоят прави. Много съм развълнувана. За мен е огромна чест и благодаря за признанието, което ми давате. Благословена съм, че работя с деца, нашите деца, шуменските деца, с тяхните постижения, с тяхните награди. Ние сме щастливи и горди. Много ви благодаря. А сега, дами и господа, да преминем към връчването на наградата на Шумен за изкуство и култура. Уважаемите общински съветници, на свое заседание на 25 април 2024 година утвърдиха с решение номер 161 от протокол номер 7 от 25 април носителите на наградата на Шумен в 7 раздела. Литература, театър, драматичен и куклен, музика, класическа, народна, поп и рок, изобразително изкуство и приложни изкуства, дейци на културата и дарители. Индивидуалната награда в раздел литература се присъжда на поета Антоний Димов за стихосбирката «Есхатологии», издадена през 2023 година. Естетиката на Антоний Димов се вписва в модерната концепция за поезия. Тази зала, които са прави, които са седнали, които се чувстват добре, които надявам се ще се чувстват все по-добре и в следващите години в Шумен, така както и аз съм останал в този град. Вярвам, че това е вашия избор. Бъдете тук и творете.
индивидуална награда в раздел музика, класическа народна поп и рок, се присъжда на Красимир Савов за спектакъла по случай 50-годишния юбилей на Радио Шумен «Без радио не мога». С брилянтния си усет към музикалното и танцово изкуство. Той успява да съчетае съвременния танц с изворния и обработен фолклор, народните танци и съвременните изпълнители. От тази висока трибуна искам първо да благодаря на екипа на Радио Шумен, директор Ангел Трайков, за доверието. Да благодаря на всички изпълнители, с които сътворихме музикално-танцовия спектакъл «Без радио не мога», който съм сигурен, че ще се помни. И доказахме на всички директори на радиостанции от цяла България и на ръководството на Българско национално радио, които бяха гости на концерта, че, както винаги, шуменци могат да се справят сами с много сериозни задачи в областта на културата. Благодаря на Комисията по култура, на господин Вицеслав Бенков, на жури, на журито, на всички тези, вас на журито, извинете, Вицеслав Бенков, филолога, на Комисията по култура, на Вицеслав Бенков, да, забравих, пърках се. На вас, дами и господа общински съветници, госпожо Аспарухова, за високата награда. На отдел култура и на кмета професор Христов за привилегията да вдигна знамето на Шумен. За мен е чест. Благодаря. Индивидуална награда в раздел танц се присъжда на Димитрина Озунова Господинова, ръководител на детски танцов състав Венче към Народното читалище Асен Златаров 1872 и фолклорна формация Умая за приноса и за издигане равнището на духовния живот в град Шумен. През изминалата 2023 година тя създава тракийски танц, шопски танц и малка лазарица за децата от Венче, с които те завоюват първи места, златен медал и диплом на няколко престижни фестивала у нас и в чужбина. С голямо вълнение приемам тази награда. Благодаря на всички, които подкрепиха и подкрепят българския фолклор, на всички, които възпитават децата си да обичат танците и традициите на България. Честит празник! Благодаря ви! Колективната награда в раздел танц се присъжда на Школата за класически танци с художествени ръководители Светла Денчева и Юлия Николова към Центъра за подкрепа на личностното развитие Обединен детски комплекс Анастас Стоянов Шумен за коледния балетен концерт «Бяла е, вълшебна е, Коледа е». През 2023 година балерините реализират участие в няколко конкурса в страната и впечатляват със своите танци с оригиналната хореография на ръководителите Светла Денчева и Юлия Николова. Като венец на работата им се оказва вълшебния коледен концерт, без който Коледа няма да е толкова очаквана и магична. Уважаеми господин Христов, уважаема госпожо Аспарухова, уважаеми съветници, общински съветници, уважаеми гости и граждани на град Шумен. Първо честит празник. Искам да благодаря за тази награда. Приемаме с чест, достоинство, вдъхновение и си пожелаваме здраве, за да работим и още.
Тази награда е най-вече за децата, с които ние работим, защото без тях ние просто няма да сме тук, пред вас. Аз избрах балета, влюбих се в него и съм вярна и до днес на това изкуство. Пожелавам на тези прекрасни момичета, с които ние работим, да има някой от тях да се влюби в това наистина трудно, но изключително изящно и вдъхновяващо изкуство. За да продължим традицията на град Шумен, защото винаги в град Шумен е имало балет. Да сме здрави и честит празник на всички. Колективната награда в раздел фотография, видео и кинотворби се присъжда на документалния филм «Времето на Войников» с автори Станчо Пенчев и Добромир Добрев. Филмът е свързан с 190 годишнината от рождението на Войников. Неговата премиера е излъчена по телевизия Шумен точно на рождената дата на Възрожденеца, 10 ноември. Използвани са най-модерните визуални средства за въздействие. Творбата притежава историческа достоверност и може да се използва и като част от учебния процес, защото фактите са предадени разбираемо и интригуващо за зрители от различна възраст. Честит празник на всички шуменци! Да ви кажа, направихме този филм не само свързан с кръглата годишнина на този велик българин, но и защото ни вдъхнови неговия опит. Сега предстоят в България избори, тук има настоящи и бъдещи политици. Следвайте примера на тези велики българи. Благодаря ви. Индивидуалната награда в раздел «Изобразително изкуство» се присъжда на доцент доктор Светозар Челингиров, художник за самостоятелната му изложба «Живопис» през месец март 2023 година. Авторитетът му на художник е категоричен, харесван артист, любимец на публиката. Той не организира изложби всяка година, което прави очакването на всяка следваща негова изява още по-интензивно. Светозар Челингиров е пленерен художник, чиято най-голяма любов е рисуването на открито. Неговата страст е преследването на светлината, запечатването на вечно променливата красота на лятната природа, фокусирането върху неповторимото обаяние на вечно подвижното море. Уважаеми господин кмет, дами и господа общински съветници, граждани на Шумен и гости, само ще споделя, винаги през годините назад съм срещал подкрепата на Шумен и шуменци, за което съм изключително признателен и задължен. Благодаря на община Шумен, на Общински фонд култура, на отдел култура към община Шумен, на всички граждани на Шумен. Благодаря ви още веднъж. Колективната награда в раздел «Изобразително изкуство» се присъжда за съвместната изложба «Живопис и пластик и бронз» на Атанас Атанасов и Валерий Желясков. Характерните и детайлни пластики съвършено се вписват на фона на ярките платна на живописеца. Поредната тяхна съвместна изложба доказва, че човешките приятелства могат да вървят ръка за ръка и в изкуството. То става пълнокръвно и богато за сетивата.
Здравейте на всички. В този хубав ден, на този хубав и най-хубав български празник, да благодаря на Община Шумен, на Общински фонд култура. Колегата преди мен, Светозал Челенгиров, каза повече работи, които исках и аз да кажа, но той просто ме изпревари. Това, че винаги сме срещали подкрепата на общината, винаги са помагали са ни помагали на нас в художниците. Нямам предвид само себе си, но на колегите. В нашата работа, като приказката е такава, че художниците или изкуството е един от добрите посланици, не само тук в града, но извън града, в България, извън България. Винаги е било така и така ще бъде. Благодаря още един път за вниманието и за... За нас е огромна чест и признание за тези награди учени и честит празник на всички. Да ни се повторим пак с Валери. Индивидуалната награда в раздел «Приложни изкуства» се присъжда на Радослав Ценов за декоративна металопластика, експонирана в пространството на новите алеи на улица Марица в град Шумен. Естетиката на металопластиката е съобразена с екстериора на околното архитектурно пространство. За съжаление, поради здравословни причини, господин Ценов днес не е в залата, за да получи своята награда. Колективната награда в раздел «Приложни изкуства» се присъжда на школата по дърворезба при Обединения детски комплекс Анастас Стоянов – Шумен. Школата се открива през 2005 година и се намира във възрожденската къща Бучевинови. До този момент са преминали обучение 900 деца. В историята на школата са записани участия в много пленери в страната и чужбина. Желал да се обърна към всички длъжностни лица, общински съветници, господин областния управител, госпожа Аспарухова, господин кмета на община Шумен и вие, уважаеми общински съветници. Изключително много се вълнувам. На моите почти 66 години съм говорил с много министри на култура, на образование, с 8 кмета на общини в България. Но винаги за трети пореден път превръчването на тази награда аз се вълнувам особено много, защото това е моя роден град и когато 2005 година основах тази школа с помощта на тогавашното ръководство на Обединен детски комплекс и на тогавашния кмет на община Шумен господин Веселин Златев с неговата благословия, мисля, че направихме нещо много благородно за нашите шуменски деца да сътворим и да препъдат нашите традиции с този народен занаят. И съм изключително горд, аз и моите възпитаници, от отново присъдената ни награда, благодаря на всички и отново се обръщам към длъжностните лица в момента към господин Христов, към господин Христов, бившия кмет на община Шумен и бившия заместник кмет тогава господин Найден Косев, че ни предоставиха изключително красив кабинет, къща Бучевинови. Благодаря за грижите на всички и за така присъдената награда. С гордост ще се радваме и в бъдеще да творим. Когато започнах, разбрах едно. Школата беше нова. Нямаше преемственост. Всичко сме градили с първите деца от нула. Реших да отдам моя живот. Това да стане смисълът на моя живот и докато имам сили, ще обучавам деца от град Шумен. Благодаря, честит празник на всички, живи и здрави! В раздел «Дейци на културата и дарители» колективна награда се присъжда на Марияна Петкова, художник, и Румяна Симеонова, литератор, за реализираните поредица от събития на Сдружението с нестопанска цел Клуб Култура за Шумен.
С безрезервната си безкорисна подкрепа те допринасят за високата художествена и културна стойност на проявите на клуба. С дейността си работят за издигане имиджа на Шумен като средище на високата култура в страната. Благодарим много за оказаната чест. Аз влизам за първи път в тази зала и също за мен това е чест. Целият си живот съм отдала тук на Шуменци, на децата, на училището. А сега, както бях наречена, виден пенсионер, също искам да помагам с това, което съм натрупала като опит. И искам да кажа, когато гледах как хората стоят с уморени крака прави, че има една мисъл на апостол Павел, която казва: надпреварвайте се да отдавате почет един към друг. И аз си мисля сега в тази наша надпревара да отдаваме почет към един към друг, ние даваме пример как Шумен е успял и преуспявал. Той е успявал и преуспявал в единението. В моменти на разединение всичко се е разпадало. Така че моя повик към всички вас, управниците на града, е да не забравяме това. Даже си мисля, защото за литература, нали, е наградата ми, Васил Друмев е написал първата българска повест «Нещастна фамилия». Но не знам защо не публикуват предговора, който той е написал към тази книга. Какво пише той в този предговор? В този предговор той благодари на султана. И ще кажете, как така благодари на султана? Благодари, защото тогава султана издава указ общините, там областите, сами да се справят с разбойническите банди. И знаете, че Шумен е ограден, има с едно дълбоко укрепление. И тогава местната шуменска власт, турска, дава оръжие на всички помахали, българи, турци, евреи, арменци. И заедно те защитават града си от разбойническите банди на Дали, Кърджали, черкеските, вие знаете. И всъщност Нещастна фамилия, повестта, разказва за тези разбойници. И авторът отдава почет на тази способност, умение на шуменци заедно да защитават града си. Моето пожелание е така заедно да градим прекрасния. Благодаря. След литературния творец, художниците, може би, трябва набързичко да кажат нещо, за да отидат в ателието и да рисуват, но не мога да ни кажа аз нещо и то ще е много кратко, защото ще очаквам при нашите срещи в пространствата, галерини, концертни и така нататък. Искам да ви пожелая в този толкова хубав ден много топлина, много цветност, много положителни емоции. Бъдете вдъхновени, за да може вашето вдъхновение да докосне хората в нашия град. Те го заслужават, те го очакват и те могат много да дадат тогава, когато усещат подкрепата и вниманието. Благодаря ви, честит празник! С решение номер 147 от протокол номер 7 от 25 април 2024 година
Община Шумен отличи по смъртност почетен знак Красимир Крумов за цялостната му журналистическа и публицистична дейност. Диплом и почетен знак ще получи неговата дъщеря Агата Крумова. Ами, аз не съм се подготвила да кажа нищо, но искам да ви кажа две неща. Първото е, че приемам тази награда с тъга и гордост. Другото нещо е, че човек е жив, докато споменът за него е жив. И искам да ви призова да бъдем добри, вярвайте в доброто, правете добро и то ще ви се върне. Благодаря. Още веднъж да аплодираме уважаемите наградени и да ги поканим за обща снимка. Уважаеми дами и господа, благодаря на всички, които уважиха нашата покана по повод тържественото заседание на Общински съвет Шумен. Закривам днешното заседание. Пожелавам на всички хубав празник.